Здравейте! Днес ще направим един много лесен десерт с лимони, който е много красив и много вкусен, бърз. Това е много важно. Вече от заглавието сте разбрали какъв ще бъде той и най-вероятно от снимката. Така че да започваме. Имам тези гигантски гръцки лимони, които са домашно отгледани. Имам само 6 от тях. Така че мисля, че ще е предостатъчно. Сега ще ги нарежа на половина. Първо обаче ще ги измия. Режа ги на половина и издълбавам месестата част, за да остане само купичката, която ще служи после за сервиране. Започвам с разрязването на лимоните. Първо се избирам от коя страна да ги нарежа, така или така. И гледам да запазя дървената клонка, която ще ми служи като декорация. Не искам да я махам, защото ще изглежда много красиво с нея. Всичко това ще го издълбая и след това ще го направя на сок, защото не искам да развалям формата на самия лимон. Ето първите половинки, продължавам нататък. Тази дръжчица е много хубава, със сигурност ще я запазя. Въпреки че ще е малко трудно. Защото хем искам да са точно през средата отрязания, тя е точно там, хем искам да я запазя. Тук успя да я разрежа на две, за да има и за двата лимона. Тъй като лимоните са престояли около седмица, сокът много лесно изтича. И това е много добре за мен, защото и ще ги издълбая по-лесно. Ето ги всичките половинки. Имам един-два лимона, които са по-малки, но са много хубаво набраздени, което ги прави страхотни, много красиви и много ефектни. Сега ще издълбая лимоните и ще изсипя лимоновия сок в тази прозрачна тенджерка, заедно с захар и ще ги загрея. Това, което ще направя е да сложа цялата месечна част от лимона, заедно с семките и с фибрите. И след като ги загрея добре с захарта, ще ги прецедя, за да махна всичко като текстура, което е останало от фибрите и от самите семки. И после вече ще добавя останалите неща. Може би издълбаването на лимона е най-трудното нещо от цялата рецепта. Захарта пак ще я слагам на око, защото не знам. За първи път я правя и просто ще преценям горе-долу колко искам да сложа. Така, много добре става. Ето, те се излизат съвсем добре и остава само купичката. Чудесно! Но първо е така малко с ножчето, трябва да им помогна да ги разрежа, защото иначе да почва да пръска сок навсякъде. И става една голяма бъркотия. Много внимавам да не щупя купичката, външността на лимона, докато изгревам самия лимон или докато му помагам с ножчето, защото после няма да мога да ползвам купичката. Така, другата половина от този лимон също стана много добре. Ще стане много яко! За тази рецепта задължително трябва да използвате лимони, които са с твърди кори, дебели кори, защото иначе просто ще се щупят тези с тънките, които се водят фреш лимони. Абсурд, за тази рецепта изобщо не ви препоръчвам да ги използвате тях. Навсякъде хвача лимонов сок! Така, вече всички лимони са издълбани и тъй като тези, които ме познават, знаят, че аз нямам търпение вече на последния лимон, го пронизах. Но въпреки всичко ще го ползвам, защото вътре кората му е доста дебела и мисля, че няма да протече крема. Ще видим и да протече, не е голяма работа. Ето ги лимоните. Ще ги загрея самостоятелно. И после ще ги прецедя през цедка, за да мога да си взема сока. А този пулп ще видим какво ще правим с него. Нямам идея още. Може да ми дадете някакви идеи отдолу в коментарите, какво бихте направили вие с пулпа от лимоните.
През това време ще се измия дъската с ножовете. Така, моите лимончета, моите лимонови купички са готови. Започвам да правя крема. Сложила съм лимоните да се сварят и да пуснат сок. След това ще ги прехвърля в друга купа и ще отделя само сока. Ще го варя с захар и ще видите по-нататък какво слагам. Въпросът сега е колко захар? Колко захар? Лимоните ухаят невероятно. А моето скромно мнение е, че като правиш десертче с захар, ги прави както трябва. Затова няма да се пести с захарта. Толкова захар ще сложа. Това са 2 чаши. Не знам, хора, това е просто върха. Ако можете да видите, да помиришете как ухае. Невероятно. Невероятно просто. Сега искам само сока, затова ще си го изцедя. Така, ето го пулпът, който ми остана от лимоните. Прехвърлям лимоновия сок в тенджерката. И ще добавя захар на око. Ето го лимоновия сок. Айде ще претегля колко е, за да мога да ви кажа. Около 350 грама милилитра всъщност. Между 350 и 400 милилитра, но не 400, по-малко е. И ще сложа равно количество захар, което означава тук има 500, аз ще сложа 300. Още 100. Да, супер. Правя го 50 на 50. Мисля, че така ще е добре и че е най-лесно за запомняне. Това ще иска постоянно бъркане, затова ще ви го покажа като е готово. Първо искам само да ви покажа самата течност. Виждате и захарните частици, но има и съвсем малко останали частици от лимона, което за мен е много добре и прави още по-красив и автентичен този десерт. Пробвах течността и реших да сложа и останалите 200 грама захар, защото си беше доста кисела, въпреки захарта. Ще сложа и сметана, но искам първо да балансирам този вкус преди да продължа с нея. Добавям и съвсем малко ваниля. Когато вече цялата захар е разтворена, ще добавя готварска сметана. Разплащаме добре. Тази е 500 грама. Боже Господи, петела пак се кача на гаража. В отделен съд ще загрея готварската сметана. И после ще ги смеся и пак ще ги загрея заедно. Така, от рецептата излиза 500 мл готварска сметана, 500 грама захар и 300 грама лимонов сок. Ето го крема. Това, което направих е, той всъщност е още доста горещ. Това, което направих е да загрея лимоните с захарта, лимоновия сок с захарта и отделно загрях готварската сметана. Към готварската сметана започнах да добавям по-малко смес от лимоновата захар и започнах да разбърквам, като постепенно добавих цялата и после върнах в този по-голям съд. Мирише много добре. Ще я оставя малко да изстине и после с пасатора ще блендирам цялата смес, за да е идеално гладка. И ще изчакам да изтине още малко и ще започна да наливам в купичките. За още по-богат вкус реших да добавя малко бял шоколад, който ще се разтопи веднага в сместа, тъй като тя все още е много гореща. И просто го разбъркваме ето така. Почти се разтопи, веднага се вижда как се топи и вече почти го няма. Ще добавя още малко и ще стане много вкусно.
Мисля да сложа и малко желатин, обаче ще пропусна тази стъпка и без него смятам, че ще се получи много добре и че ще стегне достатъчно. С шоколада вече по съвсем различен начин ухае. Усеща се лимона, усеща се сладостта, киселеността. Много ми харесва. Дойде време да попасирам. Това ще направя на другия плод, защото тук нямам контакт и ще покажа след малко. Ето го кремчето. Така изглежда. Още е доста течно, предстои да се охлади. Но вече ще го налея в купичките и ще се охлажда в хладилника. Използвам тази малка дървена лъжица, защото ми дава прецизност. И въпреки че нещата се случват бавно, знам, че няма да има разливане отстрани. Първо ги слагам в чинийката и тогава започвам да разливам в тях, за да видя как ще застанат, защото ако ги налея първо и после ги поставя, могат да се разлият. Затова прецених, че този метод е най-добър и смятам, че това няма да го пълня повече. Тези лимони са достатъчно стабилни, тъй като кората е много дебела и не се притеснявам, че ще стоят много наклонени или килнати на една страна, просто са перфектни. Така, вече съм сложила всички лимони да се охлаждат. Пробвах крема, наистина стана невероятен, много специален вкус, много харесва ми. Специален е наистина. Както виждате, още е много течно, току-що ги сложих в хладилника лимончетата. Не знам колко време ще им трябва, ще ги проверявам днес през деня, но може би чак утре ще са готови за хапване. Аз отивам на фитнес и като се върна пак ще ги проверя, когато са готови ще ги снимам. С малко закъснение взех лимони на работа. Ето как се промени консистенцията, самият цвят стана по-бял, а не толкова прозрачен. Това, което мисля аз и моите колеги е, че трябва да има по-малко лимонов сок, защото са много кисели и да не се пропуска стъпката с желатина, защото, както виждате, са доста течни, дори след 2 дни. Така че по-малко лимон и да се сложи желатин. И това е горе-долу рецептата. Благодаря ви, че гледахте. Ще се радвам, ако я направите и ако пишете в коментарите дали ви се е получила, дали ви е харесала и какво още искате да видите като рецепти от мен. Чао! И до следващия път. Благодаря, че гледахте отново. Чао, чао!